12-класници от Иската гимназия във Враца се подготвят за участие в конкурс "Врати към дипломацията". Спонсорството на конкурса осигуряват от Държавния департамент на САЩ. Наградата за абитуриентите, при условие че спечелят, ще е стипендия, когато станат студенти. Международният конкурс се организира с цел да насърчи учениците от средния курс да изготвят уеб-проекти, представящи значението на международните отношения и дипломацията. Проектът е на Global School.net. Със своя разработка в конкурса "Врати към дипломацията" участват 4 абитуриенти, уточни техният ръководител Димитрина Георгиева, преподавател по информационни технологии. 12-класниците правят своята разработка, която е на тема "Европа на границата между империализма и рационалното". Подготвеният от тях уеб-проект трябва да обедини различни гледни точки за мястото на България в Европейския съюз, както и за нивото на демокрация. Момчетата и момичетата вече са провели онлайн дискусия с магистър по европеистика. Направили опит да разговарят с наши депутати. Част от тях обаче отказали, с други поради ангажименти не успели да се съгласуват. Наскоро тинейджерите разговаряха с бившия депутат и председател на общинската структура на БСП Димитър Гъндев. По време на продължителната дискусия бях изненадана от 2 въпроса, коментира той. Не е ли грешка влизането ни в Европейския съюз и не е ли грешка и желанието ни да влезем в еврозоната? Подобни въпроси е логично да бъдат зададени от възрастни хора, а не и от млади, допълни Димитър Гъндев. Сега 12-класниците обобщават събраните мнения и гледни точки. Окончателно дейността им по проекта, включително и уебсайта, трябва да приключи до 1 април. Ако възпитани печелят, всеки един от тях ще си осигури стипендия в размер на $2000, когато продължи образованието си като студент, без значение дали в България или друга страна.